А, добър вечер! Дойде днеска музата най-накрая с вампира да направим едно видео, да си покажем щуротиите. Вече 6 години. GBB на външен въздух. Последната година направено с затворна задръжка. Активна затворна задръжка, последно топче и спира да стреля. И така, малко дупчене, малко резане по ресиварите и да си покажем и играчките, пръцички. Е, това нещо представлява кита. Ето да не правим реклама само. Това нещо представлява кита. Затвор, стоманен, ратек, раптор, charging handle. Ето малко пилене по ресивърчето. Ето тук дупчена с една бургийка. Затворна задръжка, шимване и механизъмчето за затворната задръжка. Ето как изглежда с пълнителя. Пълнители, GNG, 90 зарядни, малко 3D принт, малко дупчене, резане и птех от хоп-ап камерата. Пада едно топче единствено, не падат по 4, като е гетата. И така. Какво съм правил по нея? 2,2 кг пружина, има 1,6, 2,2, 3,3 с 2,6, работи най-хубаво. По прикладна са трава, нищо не е правено. Строгар, тежък затвор 142 грама, тежък буфер, извинявам се. Нищо интересно. Затвора пак казвам ратеч с фабричен нозъл. Сменена хоп-ап камера, сменена хоп-ап гума и самия кит как изглежда отвътре. Ако се вижда, малко странно. Ако не се вижда, да се вижда. Добре, а колко време ти отне да сгубиш цялото това удоволствие? Е, тая е първата. Първата, за да сглоба, да работи 6 месеца. Това е с постоянни проби, грешки. Почти всека вечер, докато го измисля как да го направя. Това нещо е малко по-различно. Това е от 2015-16 година. Пак е М4, ох, 416-ка, пилен горен ресивър. И... Е, това нещо, докато го измисля как да го направя, това е... Спирачка, това тръбичка от спирачка на IBS на кола. Съответно, ей тук. По него върви въздуха, така ли? По него върви въздуха, ето тук. Пробиване пак ресивъра, същата история. Но 6 месеца докато го измисля как да го направя. Мисля, купувам го кита, не работи, преработва се. Пъй това нещо е съвсем друг вид кит, който е направен преди 5 години. Е, в тая реплика кита е на около година. На тая реплика е на около 6 години и съответно и него след това го доработих, за да работи затворната задръжка. Добре, откакто са сгубени тези реплики, дават ли ти някакви проблеми, изискват ли някаква допълнителна поддръжка, която да е нещо по-сложно от това на обикновеното AEG? Поддръжка 10 пъти по-лесно от AEG. Има спусък, нещо, което правя, почистване на спусъците, смазване. Смазване на горен ресивър, както е истинска, нищо повече. Единственият проблем на уитата, сравнително лесно износват спусъците. Е, тия спусъци съм ги служил 2006 година. Пушката беше в хорора. 2006 или 2016? 2016.
Извинявам се. Пушката беше при хорора, след това беше при Естатиев. Поне 40 000 изстрела има покрай нея. Никакви проблеми. В смисъл, все още спусъците работят. Работят правилно, както трябва. И единствено, бих казал, гума на всеки 2-3 години ми се налага да сменям. Хоп-ап гума говориме. Другото, сравнително неща, които редко се износват. Даже мога да кажа, че почти не се износват. Хубави неща. Рита работи едно като бойната. Има ресет на спусъка. Всичко цяло механична работа. Не е пука дали е минус 10, дали е плюс 40. Хоп-ап гумата се държи почти по един и същи начин. А температурите, външните, влияят ли на въздухоподаването Не. по някакъв начин или не? Не, може би една идея малко по-малко изстрели да имам. Не съм ги броил никога. Карбонова Но бутилка. като консистентност Като няма проблема, консистентност не въобще мърда. отре. Карбонова бутилка. Балистик регулатор. Работи жестоко. Никакво оплакване. Аз добре, с подходящия кит, всяка една ли AEG реплика може да се преработи на... Не, не. Това не е AEG реплика, това е GBB реплика. GBB реплика на UI, единствено тия китове поемат на UI, поемат китовете. Нито една друга реплика не поема. Само това и единствено. Тоест, ако искаш да имаш blowback на въздух външен, а не на преспълнителя, както е на оригиналните, трябва на UI да имаш... На WUI единствено работи това нещо. Нищо друго. Проблеми, които създават, всички малки винчета се затягат и се слагат или редлок, или синьото лепило за резба. Приклада задължително, доста често ми се е случвало да се развива От по самия време на игра, блобек, от вибрациите. От отката се разглава. Айде сега да покажем как работи. Без топчета е. Проверено. Това му е като откат. Тоест, буквално механизма на работа е едва ли не едно към едно с бойно оръжие. Едно към едно е като бойното. Предполагам, че и удоволствието от стрелбата е несравнимо с AEG-то, когато имаш няма нищо blow общо. Back. Буквално няма нищо общо. Мисля, е другия проблем, който да кажа. Бързомерците, повечето китайски не стават. Един-два заминаха, една пек кутия замина. Май друго не съм чупил. Тоест, заради блоубека трябва да просто с една идея по-качествени аксесуари да се борави, за да, трябва да се слагат. За да може да издържат на откат. Да. Ти предполагам си стрелял с R15 бойно оръжие. Стрелял съм, отката не се много различава. Отката не се различава много на R15 от репликата. 5.56 почти приближава отката на тази играчка. И стоманена цев вътре, че да си доразкажа, съм сетил хоп-ап гумата на... Оф, вече и не помна дори какви се казваха. Макарони, мейпъл лив. Е, такива някакви мейпъл ливи беха вътре. GBB гумата работи много по-хубаво от IGM гума. Много, в пъти по-добре работи. Дебела гума, дебели устни. Топчето застава. А, работата на топчето как е? В смисъл, не работи като AEG. AEG-то, топчето стои е тук. Като нозъла се върне, зарежда топче и стреля. Да. Тук, принципът тук е, слагаш пълнител, вкарваш топче в затвора, топчето стои ето тук. Подготвено и чака дърпането на спуска. Дърпаш спуска, прави изстрел, зарежда следващото топче и топчето стои ей тук. Хоп-ап камерата стои в заредено състояние. Поредното нещо, което работи като бойната. Тъй наречения ние му викаме добутвач.
Да. Като затвора не влезне. Той си дотиква, засечки, дотиквача също е активен, работи. Активен е, на едната от репликите от време на време прави засечка. Не, сега не. Като не я дърпам charging handle, много време прави засечка. В смисъл трябва издърпам, засича тук, бутам и тогава ресетва правилно. Е, ето го поредното нещо, което трябва да оправям. От отката бутона се разкачи. Не съм го закачил най-най-най здраво, но и това трябва да е следващото нещо, което да оправям. Тоест искаш да кажеш, че при по-обека всичко трябва много внимателно да се закачи.